Днес имаме при нас HP EliteBook O145 закупен второ потреба и вижте какво ще му направим. Инсталираме Windows с всички нужни апдейти и основни програми. Проверяваме състоянието на SSD диска и RAM-та, дали всичко е наред с тях. Разглобяваме го за SPA процедура и както може да видите, относително мръсен. Вентилатор и радиатора са почти чисти, но термопаста е в лошо състояние. След почистването от прах и смяната на термопаста, както може да видите, лаптоп изглежда като нов. Няма вече прах по пантите, няма прах никъде. Сега ще го сглобим и ще тестваме температурата на процесора при натоварване. Всичко изглежда наред с нея и лаптоп е готов за предаване на клиента.